Нека започне нашето богослужение в името на Отца и на Сина и на Святия Дух. Амин. Ние се намираме в адвентното време. Адвент означава очакване. В това време ние трябва да приготвим сърцата си за онова, което Господ прави за нас. Във времето преди Рождество Христово ние се подготвяме за раждането на Спасителя. Нашия Господ се ражда в Витлеем, за да донесе спасение на този народ, на целия свят. И ние трябва да подготвим сърцата си за това събитие. И това означава всеки един от нас, там където е, на мястото, където се намира, сред хората, в които живее, в семействата си, да подготви сърцето си за идването на Спасителя. И това не означава да приготвяме подаръци и храна и напитки, а да се концентрираме върху чудото на Рождество. Идването на нашия Господ. Нека Господ да ни дава сили да се подготвим за Рождество. Амин. Нека се помолим. Господи Исусе, ние те молим да се вселиш в нашите сърца, да ни дадеш възможност да опитаме отново чудото на Рождество. Давай ни възможност в това време на подготовка да се приготвяме, четейки Твоето Слово, слушайки това, което имаш да ни кажеш, и живейки живота, който ти искаш от нас. Изпълвай живота ни със смисъл. Давай ни желание да четем Словото ти, Господи, и да насочваме сърцата си към Тебе. Моля Те, променяй нашето ежедневие. Примахни от него напрежението, тревогите, трудности и не давай, Господи, да насочим вниманието си към Тебе. Молим Те, давай да усещаме Твоето присъствие. Дай ни радост, Господи. Радост от Твоето идване. Молим Те за това богослужение, за нещата, които ще правим, Господи, за хвалението, за Словото Ти, за децата, Господи. Изпълвай ни с радост. Бъди сред нас. Давай светлина. Ти си светлината на света. Нашата единствена надежда. Благослови ни. Молим Това в името на Исус. Амин. Добро утро. Ще прочета Псалм 84, Купнеш по Божия дом. За първия певец на гетския инструмент, псалом на Кореевите потомци. Колко са мили Твоите обиталища, Господи на силите! Купне и даже примира душата ми за дворовете Господни, сърцето ми и плътта ми викат към живия Бог. Дори връбчето си намери жилище и лястовицата гнездо за себе си, където поставя пилетата си при Твоите ултари. Господи на силите, Царю мой и Боже мой, блажени онези, които живеят в Твоя дом, те винаги ще Те хвалят. Блажени онези хора, чиято сила е в Теб и чието сърце са пътищата към Твоя дом. Когато минават през долината на плача, те я превръщат в място на извори и есенния дъжд я покрива с благословения. Те преминават от сила в сила. Всеки от тях се явява пред Бога в Сион. Господи Боже, на силите, послушай молитвата ми. Приклони ухо, Боже Яковеев. Боже, щите наш, виж и погледни лицето на Твоя помазаник. Защото един ден в Твоите дворове е по-желателен от хиляди други дни. Бих предпочел да стоя на прага на дома на моя Бог, отколкото да живее в шатрите на нечестието. Защото Бог е слънце и щит. Господ ще даде благодат и слава. Няма да лиши от никакво добро ходещите с незлобие. Господи на силите, блажен онзи човек, който уповава на Теб. Ще прочета от Евангелие от Йоан, 6 глава, от 56 до 59 стих. Който се храни с моята плът и пие моята кръв, той ще пребъдва в мен и аз в него. Както живият Отец ме е пратил и аз живея чрез Отца, така и онзи, който се храни с мен, ще живее чрез мен. Този е хлябът, който слезе от небето. Онзи, който се храни с този хляб, ще живее довека, а не както бащите ви ядоха и после измряха. Това каза Исус в синагогата, като получаваше в Капернаум. Амин. Когато дойде Рождество, имаме една традиция, тя не е наша, не сме измислили ние, тя има по целия свят.
запалваме свещите на адвентния венец. Адвент означава очакване. Ние очакваме раждането на Спасителя и подготвяме сърцата си. Ние не очакваме просто елхата, не очакваме подаръците, не очакваме тичането по магазините, очакваме Исус Христос. И адвентният венец е символ за това. Ние палим всяка неделя по една свещ, според това, което правим ние. Има хора, които палят всеки ден по една свещ, там вече свещи са много повече. Но ние палим всяка неделя по една свещ като символ на това, че светлината на света идва на този свят. Исус Христос, светлината на света идва. И всяка неделя към първата запалена свещ се прибавя втора и трета, светлината нараства. Защото Исус Христос, светлината на света идва на този свят. И аз сега ще помоля Вили и Десимир да дойдат и да запалят първата свещ. И сигурно ще ни кажат нещо първо. За нас Рождество Христово, заедно с Възкресение Христово, са най-великите човешки празници, на които ние се радваме и сме щастливи да ги празнуваме. Но не винаги е било така. В нашето детство, в нашите младини, те не бяха официални празници. И не само това, те бяха забранени. И ние трябваше тайно в домовете си или в домашните църкви да ги празнуваме. Сега е съвсем друго. И ние трябва да сме много щастливи и много радостни, че можем спокойно и с радост да хвалиме Бога, да му благодариме за тази благодат, която ни подари. Но да не забравяме, че в света има християни, които и днес не могат да празнуват тия празници. При тях те са забранени или пък изобщо не са разрешени. Така че нека да молим Бога да благослови тези хора, да им даде сила и надежда, че и при тях един ден ще настъпи този светъл момент. Нека светлината да влезе във всеки дом. Нека, като срещаме хората, да ги срещаме с усмивка, което ще покаже, че ние сме хора по-различни, че да бъдат стоплени техните сърца, защото Исус значи любов. Чуем от Божието Слово. От посланието към Ефесяните, 6 глава от 10 до 20 стих. Ще чуем от Божието Слово, от посланието на апостол Павел към Ефесяните, 6 глава от 10 до 20 стих. Най-после заяквайте в Господа и в силата на Неговото могъщество. Облечете се в Божието си оръжие, за да може да устоите срещу хитростите на дявола. Защото нашата борба не е срещу кръв и плът, а срещу началствата, срещу властите, срещу световните управители на тази тъмнота, срещу духовните сили на нечестието и небесните места. Затова вземете Божието си оръжие, за да можете да противостоите в злия ден и като надвиете на всичко да устоите. И така, стойте препасани с истина през кръста си и облечени в правдата на забронен нагръдник. И с краката си обути с готовност чрез благовестието на мира. А освен всичко това, вземете вярата за щит, с който ще можете да угасите всички огнени стрели на нечестивия. Вземете също за шлем спасението и меча на духа, който е Божието Слово.
И като се молите в духа на всяко време, с всякаква молитва и прошение, бодрствайте в това с неуморно постоянство и молба за всички светии. И за мен да ми се даде слово да отворя устата си, за да оповестя дразновено тайната на благовестието, за което съм посланник в окови, да говоря за него с дразновение, както прилича да говоря. Амин. Нека да се молим. Господи, ние сме ти благодарни за Твоето Слово. И сме ти благодарни, че можем да го имаме, Господи, в ръцете си, че можем да го четем, че ни даваш възможност да го разбираме. Благодарим ти за това, че Твоето Слово изпълва сърцата ни. Че Твоето Слово може да променя живота ни. Благодарим ти, че го имаме в ръцете си и те молим, Господи, сега, когато говорим върху него, то да дава, Господи, посока за това как да живеем живота си. Какво да правим, как да вървим, да ни насърчава да се доверяваме повече на Тебе. Молим Те, отваряй сърцата ни и нека Твоето Слово да е това, което определя посоката на живота ни. Да сме чувствителни към Твоя Дух, да усещаме какво искаш да ни кажеш и да следваме Тебе. Молим, Господи, освободи сърцата ни от товари, от притеснения, от страхове и дай, Господи, да се доверяваме само на Тебе. Ние искаме, Господи, да живеем живота си за Твоя слава. Благослови ни. Молим това в името на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Да бъде вечна слава на името Му. Амин. В живота на съвременния човек има много лоши неща. Те просто се случват. Често научаваме и ужасни новини. Научаваме неща от телевизията, от радиото или пък интернет. Всички тези медии услужливо ни предоставят колко лоши неща се случват по света. И животът ни като че ли е станал много по-несигурен, много по-труден, много по-неясен. И аз се съмнявам това да е само мое чувство. Когато се огледаме, ще видим, че живеем в един свят, който много малко прилича на нормално място за живеене. Проблеми, трудности, конфликти, страхове и над всичко една невероятна несигурност. Какво ще стане с нас? Какво ще стане с децата ни? Тази несигурност господства навсякъде. Тя е около нас и често се появява в нашите сърца. Даже и когато сме християни. И нерядко в нас се промъква въпроса как можем да живеем в този свят, който е толкова несигурен. Как можем да се справим с предизвикателствата? Как можем да се борим? Ние християните знаем, че имаме един източник на сила. Знаем, че нашия източник на сила е Бог. Бог ни е давал и ще продължава да ни дава сила за всичко, с което се сблъскваме. Бог ще ни въоръжава с всичко необходимо, независимо от това колко ужасно място за живеене става света. По време на социализма в Русия живял един Божи човек, който вече е обявен за светец, казвал се Лука Войной Яснецки. Той е бил удивителна личност. Бил известен хирург, но приел монашески сан. Бил преподавател по медицина и същевременно духовен отец, който ръководил както катедрата по хирургия в университета, така и епархиите, които му били поверени. Бил провъзгласен за архиепископ. И живял в ужасното за вярващи, тя не е само за вярващи време, в Съветския съюз. Неговите книги са се учили поколения съветски хирурзи. Произнасял проповеди за спасение на душата и винаги, когато оперирал хората, се молил, но както се е случвало често в това време, въпреки заслугите му, въпреки добрите неща, които правил, той бил спратен в концентрационен лагер. Когато започнала войната, той помолил да бъде изпратен на фронта, за да лекува болните и обещал, че после ще се върне в лагера. Разказват за него, че винаги, когато оперирал хората, се молил и операциите му били винаги успешни. Всички ранени искали да се оперират само при него.
Когато войната приключила, лекарят получил медал. Архиепископът бил върнан отново в Сибир, където доживял последните си дни. Когато се върнал там, един агент от КГБ му казал: и къде е Бог, Лука? Да не би да сте го виждали? Попитал го агентът, който бил известен като злодещия Петърс. Лука отговорил просто: действително не съм виждал Бог, но много пъти съм правил мозъчни операции и когато съм отварял мозъчната кора, не съм виждал ум. А и съвест също не съм виждал. Бог е винаги до нас, въпреки че не го виждаме. И Бог може да промени всичко. Даже в ужасни времена. Даже когато животът ни е застрашен. Бог никога няма да ни остави и винаги ще ни дава всичко необходимо. И това ние като християни трябва да го запомним. Бог винаги ще ни дава всичко необходимо да се справим. Бог ни дава силите, способностите, талантите, приятелите, хората около нас. Всичко е от Бога. И ние можем да се справим в този свят, колкото и ужасен да ни изглежда. Ако Бог е до нас. И светът, в който живеем, е наистина ужасен и животът ни е наистина борба. Дяволът не иска да се чувстваме тук добре. Животът ни е борба, защото ние не сме част от този свят. Ние живеем в този свят, но нашия дом е на друго място. В пасажа от посланието към Ефесяните апостол Павел ни напомня, че въпреки, че всичко в този свят изглежда толкова трудно, въпреки, че предизвикателства са толкова големи, въпреки, че противниците са толкова силни, ние можем да се справим. Защото Бог е с нас. Че не бива да се страхуваме, че не бива да се притесняваме, защото Бог ни е дал всичко необходимо, за да се справим. И не само да се справим, но и да бъдем победители. И както казва апостол Павел в посланието към римляните, във всичко това ставаме повече от победители. Но чрез този, който ни е възлюбил. Ние ставаме победители и повече от победители чрез Господ. Във всичко ставаме победители чрез Исус Христос, чрез Неговата сила. Днешният прочит съдържа няколко послания, които е добре да запомним. Първото послание е, че ние не се справяме с нашата сила. И то се намира още в първия стих. Най-после заяквайте в Господа и в силата на Неговото могъщество. Да заякваме в Господа. Какво означава това? Означава да разчитаме преди всичко на Господа. Това послание е важно, защото на практика означава да разчитаме на Господа преди всичко, да поставим Бог преди всичко. Да заякваме в Господа. Апостол Павел не пише да четем много книги, да ходим на уредите, да правим повече гимнастика, да заякваме с мускулите си. Той не отрича това, но казва: първо заяквайте в Господа. Първо в Господа. Когато повярваме, животът ни вече не е наш. Той е на Бога и за Бога. Бог е отишъл на кръста и ни е изкупил. Дал ни е вечен живот. И оттам нататък основата на нашия живот трябва да е Исус Христос. И това е нещо, което ни трябва да забравяме. Това нещо напомня и апостол Павел на Тит, като казва за живота и ролята на Исус Христос, който даде себе си за нас, за да ни изкупи от всяко беззаконие, да ни очисти за себе си народ за свое притежание, ревностен за добри дела. Приемаме ли Исус Христос, животът ни се променя. Ние даваме на Господ греховете си, даваме нашите слабости, даваме безперспективното си бъдеще и получаваме нов живот. Получаваме нов смисъл. Получаваме нова надежда. Господ ги взема тези всички провалени неща в живота ни, целият ни провален живот на Голгота и ни води от задънената улица. И ние можем да живеем по различен начин. Ние често се мъчим да решим проблемите си сами. Мъчим се да решим по-човешки, с нашия разум, с нашите таланти, нашите способности и често попадаме в тази задънена улица и не можем да излезем от нея. Защото Господ
само може да ни изведе оттам. Когато животът ни е задънен на улица, когато виждаме, че не можем да се справим, тогава осъзнаваме, че преди всичко трябва да уповаваме на Бога. Че трябва да го поставим в основата на живота си и да получим Неговата подкрепа. И тогава, когато предадем живота си на Господ Исус, тогава ще разберем, че в живота ни може да има от тази небесна мощ. Че можем да решаваме проблемите с силата на Неговото могъщество. Не с нашата собствена сила, а с силата на Господ. Важно е обаче да се научим да разчитаме на Бога. Да се доверяваме на Неговата сила. Да очакваме Неговите решения. И това не винаги е лесно. Защото ние разчитаме първо, преди всичко на себе си. Когато сме млади, когато сме силни, когато сме здрави, когато имаме пари, ние решаваме нещата лесно, по нашия начин. Обаче Господ не иска това. Господ иска ние да разчитаме на Него. Да се доверим на Него, защото нашето могъщество не е голямо колкото Неговото могъщество. Защото нашия разум не е голям колкото Неговия разум. Защото Той вижда нещата по-добре. Не трябва да се оставяме да бъдем ограничени от нашите собствени сили и способности, а да оставим Бог да действа в живота ни. Защото очите на Господа се обръщат насам натам през целия свят, за да се показва Той мощен в помощ на онези, чието сърца са съвършено разположени към Него. Доверете се на Господа, заяквайте в Господа, разчитайте на Него и живейте живота си като християни с силата на Неговото могъщество. Ако ние като християни разчитаме на себе си, тогава провалът ни е сигурен. Ако разчитаме на Господа, животът ни ще изглежда по различен начин. Бог ще ни даде всичко необходимо, за да се справим с всичко в този свят. Сила от Неговата сила, любов от Неговата любов, мъдрост от Неговата мъдрост. И все пак, защо е важно да разчитаме на Господа? И тук апостолът дава отговор. Борбата, в която участваме, е по-голяма от нашите представи и надвишава нашите сили. Защото нашата борба, казва той, не е срещу кръв и плът, а срещу началствата, срещу властите, срещу световните управители на тази тъмнота, срещу духовните сили на нечестието в небесни места. Борбата, в която участваме в този живот, е по-голяма от нашите представи. Ние хора сме свикнали да виждаме проблемите, трудностите, неприятностите, с които се борим и да ги решаваме. И тогава, ако виждаме нещата, проблемите и трудности, с които се борим пред нас, ако виждаме хората, които ни пречат, може би можем да се справим. Но апостол Павел казва, тази борба е по-голяма от това, което виждате. Защото този, който движи нещата в този свят, не са хората, а е дяволът. Онзи, който иска да унищожи човека. Апостол Павел иска да ни напомни, че нашата борба е по-голяма от това, което виждат сетивата ни. Има невидим свят, казва той. Има и видим, но има и невидим. Има телесен, има и духовен. И е важно да разберете, че в тази борба не може да се справите сами, защото вие не виждате всичко, което стои срещу вас. Ние не можем всичко да пресметнем по човешката логика. Не можем винаги да сметнем нещата и да ги видим такива, каквито са. Има сили, които не виждаме и действат срещу нас. Има сили на тъмнината, които не искат ние християните да успеем. Има сили на тъмнината, които не искат хората да повярват. Има такива сили. С тези сили ние не можем да се справим. Нашата борба не е просто срещу плът и кръв. Не го забравяйте, казва апостол Павел. Вие се изправяте срещу сили, които надвишават вашите сили. Вие се изправяте срещу сили, които вие не виждате, които не можете да разберете. И за да се справите с тази сила на тъмнината, ви е нужна светлина. Силата на светлината. Нашата борба не е срещу хората. Тя не е срещу тези, които открито ни се противопоставят, а срещу онзи, който стои зад тях. И това е Сатана. Исус подчертава това, когато още е на тая земя. Той казва, ако Бог беше вашия отец, то вие щяхте да ме обичате. Защото аз съм излязъл и дошъл от Бога. Понеже аз не съм дошъл от себе си, но той ме прати. Защо не разбирате онова, което говоря? Защото не може да слушате моето учение. Ваш баща е дяволът и вие желаете да вършите походите на баща си.
Той беше от край време човекоубиец и не устоя в истината, защото в него няма истина. Който говори лъжа, той говори своето, защото е лъжец и баща на лъжата. Понеже аз ви говоря истината, вие не ми вярвате. Исус казва също това. Има сили, които действат зад хората. Ако Бог е наш баща обаче, ние ползваме неговата сила. Ако дяволът е наш баща, ние ползваме неговата сила. Важно е да запомним, ние не можем да се справим сами. Но с силата на Бога можем да се справим с всичко. С всичко, което стои срещу нас. Важно е обаче да се доверим на Исус Христос. Има и още нещо в този текст, което е също важно. Ние не можем да се защитим, ако нямаме средства да се справим, с които да се защитим. Затова и апостол Павел на два пъти ни предлага да използваме средствата и въоръжение, които Бог е приготвил за нас. Облечете се в Божието си оръжие, за да може да устоите срещу хитростите на дявола, и малко по-долу, затова вземете Божието все оръжие, за да можете да се противопоставите в злия ден и като надвиете всичко да устоите. Апостол Павел ни предлага едно духовно облекло, което трябва да облечем, ако искаме да победим в борбата, която е неизменна част от живота ни. Мотивацията, която апостол Павел ни дава, за да се облечем с Божието си оръжие, е първо да устоим срещу хитростите на дявола и второ да противостоим в злия ден и като надвиете на всичко да успеете. Апостол Павел казва, ако вие вършите това, ако се облечете с това духовно се оръжие, вие ще устоите срещу хитростите на дявола, ще устоите в злия ден и ще успеете. Четири пъти се набляга, че ние трябва да устоим и това показва колко много това духовно се оръжие е важно за нас християните. Непостоянните християни, които не уповават на Христос, са лесна плячка за дявола. Апостол Павел иска да види християните устояващи и побеждаващи. И той вярва, че това е възможно, ако се доверим на Бога. Изразът Божието всеоръжие е превод на гръцка дума, която означава цялостното въоръжение на тежко въоръжен войник, но и тук ударението не се поставя на въоръжението, а се поставя на божествения произход на това оръжие. Ние имаме нещо, което ни е дадено от Бога, за да победим. Когато описва това въоръжение, апостолът вероятно има предвид доспехите на римски войник. Такива, каквито ги е виждал многократно. Нещо повече, апостол Павел е вероятно сега в затвора и вероятно също е окован или привързан до един римски войник. Така че това въоръжение, което описва, е пред очите му. Нека да погледнем отделните части на това въоръжение. Първото, което се казва, че ние трябва да бъдем препасани с истината. Коланът на истината. Препаската на истината. Обикновено този колан е бил направен от кожа и не е спадал толкова към въоръжението, колкото към дрехите. Обаче, въпреки това е бил много важен. Той е пристигал туниката и на него се е крепял меча. Осигурявал е свободния вървеж на войника. Освен това, когато този колан бил закопчан, се придавало сигурност на войника. Този колан се нарича истина. Много изследователи, особено през ранните векове, казват, че увереността, която ни се дава, е истината. Истината, че Исус Христос е Бог. Със сигурност тази истина, че Исус Христос е Бог, че Исус Христос е Спасителя, може да разпръсне лъжите на дявола. Текстът и самото послание на Ефесяните обаче позволява и друго тълкование. Истина като в смисъл на искреност, на честност. И Бог със сигурност изисква искреност и честност на нас християните. Така че може да вземем предвид и двете. Истината като Исус Христос, истината е, че Исус Христос е Спасител, но истината в нашия живот. Да говорим истината, да сме искрени, да сме честни с хората до нас. Защото ако Исус Христос, истината не е в основата на живота ни, всичко може да рухне. Ако не говорим истината, ние няма да бъдем пример за добри християни.
Вторият елемент е броненият нагръдник на правдата. Някои следователи отбелязват, че тази броня, която е предложена тук, е само нагръдник. Тоест, гърба не е защитен. Ако ние обърнем на врага гърба си, той ще остане незащитен. И някой предполага, че това въоръжение е такова, за да може християнинът двойник да е въоръжен само когато е лице в лице с врага. Не когато бяга назад. Ако обърнем гръб на врага, ние ще бъдем уязвими. Въоръжението е добро само ако сме лице в лице. И ако е така, този нагръдник ще предпазва цялото ни тяло. В Павловите послания, в повече случаи, думата, която е употребена тук, за правда, означава оправдание. И това е актът, с който Бог осигурява достъпа на грешника до себе си. Бог оправдава. И това оправдание ни предпазва от дявола, който е обвинител и иска да ни унищожи. Когато дяволът ни атакува с острите си стрели, когато ни напомня нашите провали, когато ни напомня, че сме слаби и грешни, пред нас стои нагръдника на Божието оправдание. Бог ни е оправдал. И така, сега няма никакво осъждане на тези, които са в Исус Христос, казва апостол Павел, които не ходят не по плът, но по дух. Веднъж оправдани, ние не можем да бъдем поразени от стрелите на нечестивия. И това не го забравяйте никога. Когато се чувствате слаби, когато сте сгрешили, когато се препъвате, когато падате, си припомнете. Бог ни е защитил с нагръдника на своето оправдание. Ние сме оправдани. След това бъдете с готовност, обути чрез благовестието на мира. Когато ние знаем, че сме оправдани, не можем да останем спокойни и бездейни. Трябва да поемем на път. Повечето библейски коментатори смятат, че апостол Павел има предвид обувките на римския легионер, които са били направени така, че краката се чувстват свободни, но същевременно да са здрави и са били плътно подковани, за да позволяват на войника да върви без проблем, но същевременно да е подвижен. Тези обувки са наречени готовност за благовестието. Ние като християните, като християни сме призовани да благовестваме. Ако ние не благовестваме, ние ще провалим живота си. Смисълът на християнския живот е да благовества. Ако ние не благовестваме, ще загубим и силата си. Слабостта на днешната църква, според мен, е, че хората не благовестват. Те смятат, че са добре защитени, имат всичко, имат добри взаимоотношения с Бога, но никога не обуват обувките на благовестието. Обувките на християнския воин са готовност да споделя с хората веста за мира, която Исус Христос е сътворил. Мисионерската работа е като чифт сандали, които са дадени на църквата. Като ги обуем, трябва да отиваме и да благовестваме. И колкото повече благовестваме, толкова по-сигурни ще се чувстваме. Четвъртият елемент е щитът на вярата. Думата, която използва Павел, се отнася за голям щит, която може да защити цялото тяло. Огнените стрели са намеренията на Сатана да ни унищожи. Вярата е тази, която може да ни предпази. Вярата като щит. Вярата като сигурна защита. Когато се чувствате нападнати, когато се чувствате уязвими, сложете пред себе си щита на вярата. И тогава ще може да устоите срещу огнените стрели. А вярата е даване на твърда увереност в онези неща, за които се надяваме, убеждение за неща, които не се виждат. Ако нямаме вяра, сме загубени, но ако се доверим на Бога, с вяра в Него сме защитени от всяко зло. След това идва шлемът на спасението. Шлемът на спасението ни предпазва главата ни. Предпазва главата ни от врага на душите ни. Предпазва да не бъдем унищожени. Апостол Павел напомня, че когато се чувстваме уязвими, когато можем да бъдем нападнати, тогава трябва да споставим шлема на спасението. Веднъж спасени ние не можем да бъдем уязвени. Ако се почувствате слаби, ако се почувствате разклатени, ако се почувствате уязвими, си спомнете, че Исус Христос е умрял за вас и е платил всеки грях.
Неувереността в спасението ни оставя в ръцете на дявола. Последното оръжие е мечът. Всички оръжия, които са изборени тук, само едно служи за атака. И това е мечът. Тук се касае за къс меч и това показва, че за да го употребяваме, се нуждаем от голямо количество смелост. Употребата на този меч поставя войника лице в лице с врага. Този меч, това средство за атака е Божието Слово. Ако ние не четем Божието Слово, ако ние не го използваме, тогава ние не можем да атакуваме никого и нищо. Исус ни обещава, че Святия Дух ще сложи в устата ни всичко онова, от което се нуждаем. Божието Слово тук включва не само това, включва и Библията, писаното Божие Слово. Бог полага в ръцете ни този меч, за да атакуваме Сатана. Това е методът, който използва Исус Христос. Когато дяволът го изкушава, Исус го атакува с Божието Слово. Често днес Библията се изопачава. Често днес Библията се тълкува като грешна, неправилно написана, с проблеми, с слабости. И това отслабва християните. Дуайт Муди нарича изопачената Библия пречупен меч. Това Божие всеоръжие може да бъде използвано, ако ние искаме. Бог ни го е дал. Бог иска ние да използваме това всеоръжие. И чрез него ние имаме силата да победим врага. Чрез това Божие всеоръжие ние можем да бъдем сигурни в този несигурен свят. Бог ни го дава, но отговорността да го облечем си остава наша. Апостол Павел завършва този пасаж с молитва, защото смята, че молитвата е също важно оръжие. То не е назовано в Божието си оръжие, но апостол Павел подчертава, че ние трябва да останем свързани с Бога с това всеоръжие. И чрез молитвата. Ако загубим връзката с Бога, тогава ще бъдем провалени. Ние трябва да се молим всякога и на всяко време под всякаква форма. А постоянството е нещо, с което ние най-често се проваляме. Ние имаме добри намерения. Често си казваме, от тази седмица започвам да се моля редовно. От тази седмица започвам да чета Божие Слово редовно. И така започваме всяка седмица. Да се молим е важно. Да се оставаме свързани с Бога е важно. Имаме добри намерения, но често силите ни не стигат. Както и в следната история. Живял някога един обикновен човек. Изкарвал труда си, с труд хляба си, не бил богат. От все сърце обаче желая да прави добро. Това било най-важното нещо в живота му. И си казвал, как не съм богат, за да мога да правя повече добро. И понеже нямал големи възможности, решил да построи, да посади една фиданка на едно кръстовище. Казал си, някой ден ще си ида от този свят и поне това дърво ще остане след мене. Ще дава сянка на пътниците и ще си спомнят за мене. Ще се разлиства всяка пролета през лятото, ще дава нужната сянка на пътниците. Ех, да бях по-богат, си казвал, повече да направя за хората. Но решил да започне от малкото. Захванал се, започнал да копая дупка, за да посади дървото, но докато копаял, лопатата му ударила на нещо твърдо. Изкопал, извадил един съдък, бил пълен с злато и с скъпоценни камъни. Човекът се зарадвал душа. Ех, какви добрини мога да върша сега, си казал. Грабнал съндъчето и хукнал към къщи. Но както често се случва в подобни случаи, отдал се на охолен живот и бързо забравил с добрите си намерения. Мислил и се грижил само за себе си. Станал безчувствен към хорските мъки и неволи, мислил само за себе си. И както също често се случва, готовите пари лесно се харчат и лесно свършват. И това го застигнал. На стари години се докарал до просешка тояга. Намерил последен пристан в една схлупена колиба. Там го съборила болест на легло. В
агония от треската човекът сънувал как върви през пустинята, а слънцето безмилостно грее като огромна златна монета. Чувствал се хванат в огнен капан. Мечтал за зелена сянка, в която поне за миг да се укрие от палящите лъчи. Впуснал се в бяг с последни сили с надеждата да достигне оазис и тогава осъзнал с ужас, че така и не посадил онова дърво, което така искал да посади. Животът ни е пълен с неизпълнени добри намерения. Започнете от малкото. Бъдете свързани с молитва и обличайте Божието се оръжие и живейте в този свят с Бога. И тогава животът ще изглежда по-различен. Тогава страховете, притесненията, този ужасен свят ще изглежда по-добър, защото Бог е с нас. Стойте свързани здраво с Бога. Обличайте се с всичко това, което Бог ви е дал. Живейте живота си за Божия слава. Бъдете смели и не се отказвайте от мечтите си. Никога не се отказвайте от Бога. Живейте с Него. Бъдете верни и живейте за Божия слава. Амин. Нека се молим. Господи, благодарим Ти за Твоето слово и за това, че Ти ни насърчаваш да Ти бъдем верни. Аз Те моля, Господи, да ни даваш повече верност и повече светлина. Да ни даваш мъдрост да следваме Тебе. Давай ни, Господи, желание да обличаме Божието се оръжие, да го обличаме, Господи, за да служим на Теб, не на себе си. И да знаем, че ако сме свързани с Тебе, нищо и никой не може да ни уязви. Молим Те, благославяй ни и ни пази. Давай ни от Твоята сила. Искаме да Ти бъдем верни, Господи. Молим всичко това в името на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Да бъде вечна слава на името. Амин.